Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините във вторник, 17 март, в началото на емисията. Ето по-важното от деня накратко. Останете с нас. Дезинфекция по населените места започна община Сандански. Предпазни маски шият извънредно работещите в общинското социално предприятие Петрички следи. Министерство на здравеопазването открит дарителска сметка. В село Самуилово се спазват всички мерки от заповедта на здравният министър, кметът Кирил Стоянов лично следи процеса. Двама под карантина в село Камена завърнали се преди ден от Франция. От полунощ влиза в сила забраната за влизане в страната на лица от 16 държави. Близо 2000 товарни превозни средства са обработени на граничния пункт Кулата през изминалото денонощие. Отлага се насроченото за края на месеца редовно заседание на Общинския съвет в Сандански. Община Сандански започна засилена дезинфекция по населените места, информират от пресцентъра на администрацията там. От днес с цел ограничаване разпространението на коронавирус и спазване разпоредбите на Министерството на здравеопазването започна дезинфекция и машинно миене на населените места на територията на община Сандански. Мерките по почистване и дезинфекция на улици и открити обществени пространства ще бъдат предприемани поетапно в селата на общината и в град Мелник. Всяка хигиено-санитарна процедура ще бъде съблюдавана и контролирана от кметовете и кметските наместници по населени места. От община Сандански призовават гражданите да ограничат социалните си контакти и присъствието си на обществени и публични места, ако не е наложително, да се спазва и засили личната хигиена на всеки за ограничаване разпространението на COVID-19. Предпазни маски шият работещите в общинското социално предприятие Петрички следи за покриване на спешните нужди от този консуматив за работещите в болницата, общинските и държавни учреждения. Социалното предприятие Петрички следи беше създадено преди около 2 години по проект на община Петрич за заетост на хора от уязвимите групи. 10 души в неравностойно положение и трайно безработни работят повече от година в Общинското социално предприятие Петрички следи. От няколко дни всички те са ангажирани с кроене и шиене на предпазни маски, които приоритетно са за работещите в болницата. 2 вида са маските, които шият работещите в Общинското социално предприятие Петрички следи – марлени и плътни. При така възникналата ситуация, със съдействие на общината, ние преустроихме нашето производство основно в производство на предпазни маски. Хората как приеха? Нормално приеха. Просто те самите предчувстваха, че ще започне подобно производство и в момента сме на 100% ориентирани към този вид изделия. По колко изделия дневно предпазни маски се правят тук? Еми все пак нашите възможности са ограничени, но въпреки това с усилията на всичките заети лица по 500 маски на ден произвеждаме. Ясно ли е вече, господин Батев, за къде ще бъдат тези маски? На първо време маските са насочени основно за общинските структури, както и за държавните институции, които са работят на територията на общината. Общинска администрация Петрич разпределя, ние предаваме на Общинска администрация Петрич и те приоритетно разпределят маските по тяхна преценка. На първо време са обслужени полицията. В момента изпълняваме поръчка на Общинска болница Петрич с материали, предоставени от здравното заведение. Има ли притеснение у хората заради COVID-19? Не, хората са спокойни. Все пак колектива е малък и нямаме притеснение от тази гледна точка. Осигурили сте от хигиенна гледна точка всичко като подръжка? От хигиенна гледна точка общината ни осигурила дезинфектанти и други дезинфекциращи материали. Община Петрич спечели проект и създаде Общинското социално предприятие Петрички следи по оперативна програма развитие на човешките ресурси на стойност 296 932 лева. Парите бяха за първите 16 месеца от дейността на предприятието, след това общината продължава финансирането му със собствени средства. Министерство на здравеопазването откри дарителска сметка за набирането на средства за подпомагане дейността на лечебните заведения в страната във връзка с извънредната ситуация, провокирана от COVID-19. Дарените средства ще се използват за осигуряването на необходимите предпазни костюми за работещият медицински персонал, както и за всички други задължителни консумативи, в това число и за закупуването на респиратори.
Дарените средства по сметката ще се използват за осигуряване на цялостни предпазни комплекти за работещият медицински персонал, за консумативи и апаратура, в това число и респиратори, необходими за болниците в България. В подкрепа на Министерство на здравеопазването, Българският Червен кръст е създал организация за приемане и съхраняване на дарения, лични предпазни средства, консумативи, апаратура и други, с цел ограничаване разпространението на COVID-19, ранно откриване и лечение на новия коронавирус. Даренията се приемат и в Централната складова база на Българския Червен кръст. В село Самуилово се спазват всички мерки, регламентирани в Министерството на здравеопазването в условията на извънредна ситуация, потвърди кметът Кирил Стоянов, който лично следи процеса. Помага също на възрастните и лежащо болни хора за обезпечаване с лекарствени продукти. Двама души от село Самуилово, завърнали се от Испания, са били под карантина. По информация на кмета Кирил Стоянов, карантинният период на единият вече е преминал. Жителите на село Самуилово проявяват гражданска активност и спазват всички наложени забрани за събиране, потвърди кметът Кирил Стоянов. Няма оплаха и заради завърнали се двама жители от Испания, които са под карантина. Всеки е готов да сигнализира, ако тя бъде нарушена. Това обаче не се случва, категоричен е кметът. Ситуацията в село Самуилово в светлината на извънредните мерки не се различава от тази в страната. По отношение на хората всеки го приема по различен начин, но факт е, че ето виждате, няма никой на площада, няма никой на стадиона, няма никой на детските площадки. Въпреки това, ние ги поддържаме, работниците работят там, където е необходимо. Няма да изоставиме всички съоръжения за това, че не се ползват и няма да се ползват до края на месеца. И трудно е, при положение, че времето става все по-хубаво, а децата искат навън. Да ги държиш вкъщи, особено най-малките, това е не особено приятно и за нас, и за тях. По отношение на това дали се спазва, мисля, че и полицията следи за това нещо. Имаме молба от тях да седиме за струпване на много хора, възрастни хора, които излизат сега заради хубавото време на центъра или на стадиона, в парковете. Гледаме да не се случва това и както виждате се, всичко е под контрол. Има ли хора, които са се завърнали от рискови държави? Италия, Испания, тук в село Самуилово, които трябва да са под карантина, доколкото разбрах, и това ви е вменено като ангажимент да следите и да подавате такава информация? Точно за това колегата от село Камене при мен е, да мога да му разпечата няколко протокола. При тях има 4 човека, които са си дошли от Италия. При нас има двама, на които един от тях карантинният срок вече е изтекал от Испания, следващия, другият от Италия, който след 7-8 дни ще изтече и неговия. Да, няма ги по селото. Наблюдаваме ги също, както аз следя за това, така и полицията, така и жители от селото. В групата, която сме направили в Viber, в която са абсолютно всички жители, се следи за нарушаване точно на тази заповед. Отделно магазините, както виждате, всеки в магазина се пускат само по 2 лица. На собствениците им са разписали протокол в полицията. Отделно с мен са разговаряли абсолютно всички. Минавам всяка сутрин да пазарувам и аз и гледам, че това се случва така, както е разпоредено. Кафетата не работят един ден преди срока. Всички и ресторанта, както знаете, да. Най-хубавият ресторант е тук, престъпление да не работи, но той затвори врати един ден преди карантинния срок. Същото направихме и с кафета, още преди да минат полицейските служители. Ние бяхме уведомили собствениците, те обърнаха столовете върху масите и това е знак, че заведението не работи. Даже кафе не се сервира и навънка пред заведението не се сервира кафе и така. За възрастните хора, господин кмете, които са и най-уязвима група, има ли лежащо болни, трудноподвижни, които имат нужда от лекарства? В тази посока урегулирано ли е? За това какво вие може да съдействате като кметове? Вие най-добре познавате хората. Специално за Самуилово тук мога да кажа, че това никога не е стояло на проблем, тъй като всеки един от хората, които са на легло, има телефона и държи връзка с мене. Когато нещо е необходимо, отивам на место, взимам рецептата, изпълняват се лекарства, носи ги по домовете, не се налага даже да излизат от входната врата навън. Имаме
3 или 4 джипите в сградата, която виждате зад нас, което само по себе си говори, че от тая страна не са лишени от лекарска помощ. И пак казвам, на лежащо болни имаме 3-4 човека, които е невъзможно да бъдат сами да се обслужват. Имаме около 4-5 пенсионера, които също са трудно подвижни, но не са лежащо болни, на които също оказваме такава помощ. Другите всички да си останат така, както са, живи и здрави, вкъщи са си. Не е много забавно, но е факт. Двама под карантина и в село Камена, семейство на възраст между 50 и 55 години, завърнало се преди ден от Франция, остава в дома си за срока на карантинният период. Официално семейството е подписало задължителният протокол, потвърди за телевизия Запад кметският наместник на селото Осман Демиров. Семейство, върнало се от Франция в село Камена, днес подписва протокола за спазване на карантинния срок, потвърди кмета на селото Осман Демирев. Той няма притеснение, че тези жители ще нарушат забраната. Разчита и на местните хора, които могат да реагират, ако все пак това се случи. Двама жители в момента имам, хора днес се прибраха от Франция. В момента са под карантина, разписали хората протоколите и спазват дисциплината. Има ли притеснение от другите? Не, нямаме притеснение от другите. Също е към мене, магазините си работят само, хранителни стоки си продават, кафета си взимат, излизат, бягат, по улица няма никой, спазваме стриктно законите. Възрастните хора, лежащо болни, трудно подвижни? Нямам такива в момента, радвам, че нямам. И да имам по-възраст им, казва се им, че мога да им оставяме хляб, лекарство до вкъщи, ако имат нужда, и това е. Ще подават ли сигнал жителите на вашето село, в случай, че видят тези, които са под карантина, излязат? Не, и на фелшерите, където имаме, и личния доктор Кадени в Коларо, доктор Среднишки, подава сигнали, знае всичко. От полунощ влиза в сила официално забраната в заповедта на здравният министър Кирил Ананиев за влизането на лица от 16 държави на територията на България с цел предотвратяване разпространението на COVID-19. Забраната за влизане на територията на България според заповедта на Министерство на здравеопазването от полунощ се отнася за пътници, пристигащи у нас от Китай, Иран, Бангладеш, Индия, Малдиви, Непал, Шри-Ланка, Испания, Италия, Южна Корея, Франция, Германия, Нидерландия, Швейцария, Великобритания и Северна Ирландия. Забраната влиза в сила от полунощ на 18 март. Изключени от нея са българските граждани, членовете на техните семейства, както и лицата със статут на постоянно и продължително пребиваване на територията на Република България и техните семейства. С друга заповед, здравният министър Кирил Ананиев разпореди разкриването на временни звена за граничен здравен контрол на граничните контролно-пропускателни пунктове Гюешево, Видин, Връшка Чука, Маказа Нимфея и Илинден Ексухи. Двете заповеди на здравния министър са качени на сайта на Министерството. Близо 2000 товарни и превозни средства са били обработени на граничният контролно-пропускателен пункт Кулата през изминалото денонощие, сочи справка на агенция Митници. Продължава извършването и на ремонтните дейности на пункта. Припомняме, че другият граничен пункт на територията на Петричка община, ГКПП Златарево, със Северна Македония, е затворен за преминаването на леки автомобили, автобуси и микробуси от неделя сутринта. През граничен пункт Златарево се пропускат единствено тежкотоварни автомобили. Във връзка с нарастващият обем на товарни превозни средства, които преминават през основните гранични пунктове на Република България и с оглед подпомагане на аналитичните бизнес потребности на превозвачите, агенция Митници продължава да публикува ежедневна справка за обработените товарни автомобили. Според същата, 1970 товарни превозни средства са обработени в двете посоки на граничния пункт Кулата. От тях на вход в България 889, на изход 1081 товарни превозни средства за изминало
миналото денонощие. Продължават проверките и на инспектори на регионална здравна инспекция на място на пункта на влизащите в страната. Дежурства дават също медици от Югозападна болница. Поради осложнената обстановка във връзка с разпространението на COVID-19 в световен мащаб, различните държави налагат допълнителни мерки и рестрикции при преминаване на граници, включително и затваряне на гранични пунктове. Ситуацията е динамична, а данните официално се публикуват на страниците на Министерство на външните работи и Министерство на здравеопазването. Всички митнически учреждения във вътрешността на страната работят с обичайно работно време, а митническите пунктове спрямо мерките за ограничение на пътуването. Във връзка с ремонта на кулата е възможна реорганизация на движението на товарни автомобили. Късо съединение стана причина за запалването на лек автомобил в Петрич. Сигналът на телефон 112 е бил подаден вчера рано сутринта. Екип на районната служба пожарна безопасност и защита на населението е пристигнал на място и е успял да овладее пламъците. Нанесени са материални щети върху превозното средство. Отлага се насроченото за 29 март редовно заседание на Общинският съвет в Сандански. Причината е обявеното извънредно положение в страната до 13 април и заповедта на Министерството на здравеопазването за недопускане събирането на повече хора на едно място. Няма да се провеждат и заседанията на постоянните комисии към Общински съвет Сандански, които трябваше да започнат по график от днес и да продължат до края на седмицата. Сега остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната през следващите 4 дни. В сряда облачността над страната ще бъде променлива, по-често незначителна. Времето ще бъде слънчево и почти тихо. Ще духа слаб по Черноморието до умерен вятър от север-северо-исток. Термометрите ще отчетат дневни стойности на температурите от 9 до 14 градуса. В четвъртък съществена промяна на времето няма да настъпи. Ще е слънчево и сравнително топло. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за месеца. Максималните температури леко ще се повишат и ще бъдат в граници от 11 до 16 градуса. В петък температурите ще продължат да се покачват, като минималните ще са от 2 до 7 градуса, а дневните от 14 до около 18-19 градуса. Вятърът ще бъде слаб до умерен и ще се ориентира от изток-северо-изток. В събота се очертава да бъде последният топъл ден от настоящата седмица. Облачността около и след обяд ще е средна и висока и ще преобладава слънчево и почти тихо време, с максимални стойности на температурите от 13 до 18 градуса. При вечер обаче от северо-изток се очаква да нахлува студен арктичен въздух. Така в събития видяхме 17 март. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер.